Големи и малки, заоблени и удължени. Рибите са различни не само по форма, цвят и размер. Те също така имат напълно различни хранителни изисквания. Затова Сера осигурява широка гама от храни, които да посрещнат тези изисквания. Водните обитатели населяват различни зони в аквариума. Някои рибки търсят храната си по водната повърхност, например гупите. Храната, плуваща във водата, се изяжда от рибките, обитаващи средните слоеве на водата. И накрая рибите и другите животни, които търсят своята храна по дъното. Големия асортимент храни на Сера покрива безпроблемно изискванията на всеки аквариумен обитател. Прегледът на храните гарантира, че вие ще изберете най-доброто за различните животни и техните хранителни изисквания. Сера Випам е плуваща храна на люспи за тези рибки, които се хранят от повърхността на водата. Те плуват на повърхността дълго време и дават възможност на рибките достатъчно време за хранене. Важно, стрийте с пръсти храната, така че малките рибки също да имат подходящи парченца. Всички пълноценни храни от семейството на Сера Випам съдържат внимателно обработени и селектирани суровини. Това позволява оптимално усвояване и предпазва от нежелано замърсяване на водата. Вие можете да видите резултата от природосъобразно хранене в здравия растеж, жизнеността и брилянтните цветове. Сера Випаграм също е пълноценна храна, но във вид на гранули. Тя е подходяща за всички видове, които търсят своята храна в средните слоеве на аквариума, например тетрите. Гранулите потъват бавно и за рибите е лесно да ги улавят. Сера Випаграм – мека гранулирана храна за средните зони на водата. Сера Випа чипс – бързо потъва на дъното. Те запазват формата си за дълго време. Храната не се разпада и запазва своя добър вкус за дълго време. Коридоръс, кетфиш и сиамските водораслояди, тази храна осигурява подходящи съставки за всички рибки, хранещи се по дъното на аквариума. Сера Випа чипс – пълноценна храна за всички обитатели на дънните слоеви. Специално лакомство за храните на таблетки. Вие може да ги вземете от блистера и залепите за стъклото на аквариума. Сладководни, соленоводни риби и много безгръбначни ги ядат с удоволствие. Половината съставки на Сера Унип съдържат висококачествена храна на люспи, а другата половина – лиофилизирани организми. Втори тип – Сера Спирулина Тапс съдържа съставки с най-високо качество, като спирулина, морски водорасли, фитопланктон, спанак и различни билки. Сера Спирулина Тапс и Сера Унип – вкусна награда за риби и други животни. С многообразието от различни видове храни, Сера осигурява коректната храна за всеки вид в аквариума.